Бързоходко и повлекана. Сред полето в една долчинка, обраснала с дребни храсти и тръни, се криеше таралеж. Нито много голям, нито много малък. За другар той имаше една костенурка. Таралежът се казваше Бързоходко, а костенурката Повлекана. Двамата бяха неразделни приятели. Денем спяха в долчинката. Вечер, щом слънцето се закриваше отвъд планината, тръгваха да дирят храна. Бързоходко се събуждаше пръв и започваше да подканя Повлекана. Хайде, ставай! Време е да хапнем нещичко. Ех, че си припрян. Оплакваше се костенурката, която беше поспалива и много ленива. Двамата приятели напущаха долчинката. Тогава свраките, които нощуваха в клоните на дивите круши, започваха да им се присмиват. Бързоходците минават, пазете се! Викаха те с дръзгави гласове. Дайте път, дайте път! Обаждаха се пътпъдъците от близките ниви. А косовете, черни като дяволи, се кискаха в шубраците край долчинката. Повлекана и Бързоходко се преструваха, че не чуват подигравките и с всички сили бързаха да отминат своите съседи. Те скитаха цяла нощ из близките лозя, притъсваха слоговете на нивите или градините край селото. При зори, измокрани от росата, но сити и доволни, се пребираха в долчинката и сладичко заспиваха, затоплени от сутрешното слънце.